Втората спомената църква е Смирна. Това е един от най-старите градове в света с много динамична история. Разположен е на около 70 км северно от Ефес и единствения от 7, които съществуват и днес като главен град, бидейки третият най-голям в Турция. Бил е красив град, който се конкурирал с Ефес по знаменитост в региона и обикновено е наричан украшението на Азия. Минал е през обсади, кланета, пожари и епидемии, но съществува и днес и в него има много повече християни, отколкото в други турски градове. В миналото е известен с училищата по медицина и наука, с богати библиотеки, забележителни храмове, свещени празници и спортни състезания. На склоновете на хълма Пагос миналото има амфитеатър, който побира 20 000 души, руините на които са видими и днес. Хълмът Пагос е разположен в центъра на този древен град. На върха му днес има крепост, но в древността там има светилище на гръцката богиня Немезида. Понякога Смирна е наричана короната на Йона. Днес е пристанищен град и настоящото му име е Измир. Името Смирна означава сладко лухаещ и е синоним на Миро. Тази църква е представена от онзи, който е първият и последният, който е бил мъртъв, но оживял, което съответства на преживяването, което имат. В Откровение 2.9 са похвалени за делата си, за скръпта си и бедността, а в скоби се казва, но си богат. Въпреки, че са бедни в земните блага поради преследването, те са богати по характер и в дух. През вековете Смирна страда буквално и преживява пълната сила на преследването от езическия Рим. Смирна е домът на Поликарп и сцената на мъченическата му смърт тук на хълма Пагос през 168 година. Когато искат от него да се отрече от Христос, той отговаря, 86 години му служа и не ми е направил нищо лошо. Как тогава бих могъл да похуля моя цар и спасител? През 1402 се случва клане над жителите на града и специално над християните. Смирна е последният от християнските градове, който е превзет от турците и когато накрая пада през 1424, фокусът е насочен специално върху избиването на християните. Също и през 1922 много от християните Смирна биват умъртвени. Въпреки, че силата и огънят на гоненията пречистват всяка църква, те все още имат някои, които казват, че са юдеи, но не са. Когато този термин се използва в Откровението, той се отнася не за буквални юдеи, но за вярващите в Христос, точно както терминът е използван насякъде в Новия Завет от Павел. Тяхната скръп е спомената заедно с обещанието, че ако са верни до смърт, ще получат венеца на живота и няма да бъдат повредени от втората смърт. Периодът, свързан обикновено с тази църква, е от 100-та до 320-330-та година. Това е време на голямо преследване на църквата. В стих 10 от 2 глава се казва «Ще имате скръб 10 дни». Ако приемем това за пророческо време, където един ден е равен на една година, както е показано в числа 14:34 и Езекиил 4:6, тогава това ще съответства на периода 303-313 година, когато при император Диоклетиан има особено интензивен период на гонение. Църквата в Смирна е приятна и красива за Исус. Въпреки, че е преследвана до смърт, тези опити да я съкрушат водят до ухание от любов и благодат, което е скъпоценно в Божиите очи. Обещанието към тази църква не е за земна награда, но за венеца на живот, който е вечен. Ако те са верни до първата смърт, ще избегнат втората смърт. Ако вие сте били преследвани днес заради праведна кауза, хванете се здраво за Исус. Той е верен. Наградата, която търсим, е вечна, а не земна.